Здравейте, и това е четвърти епизод. Уж обещах да направя къщата, ама забравих. То е сега същия ден точно, когато направих и миналите епизоди. Да, в един и същи ден го правя. Просто сега се опитвахме с моят приятел, нали, имаме вече общ, така се нарича, канал. Сега ще му напиша името. Ето го. Христо и Иво БГ. Да, който иска да го види. Аз съм Зомбак. Да видят се. И да, зомбито най-много ми харесва. Добре. Но то къщата ми е почти готова, да. Да, извинете, че така къща съм се направил, просто не една така на бързичко, да се каже така. Ей така на бешком, на бързо, значи. Да, утре ще направим с моят приятел. Той ще направи клип за един от моите модове, по-точно този тук, който може да се превръща в най-различни създания. Да. Аз сега няма да разказвам за никой друг мод. По-нататък ще направя на всички модове. Абсолютно на всички. Малко така да покупаем. Ще да сега. Ето ме. Да, просто исках да направя нещо на компютъра. Защо не го направи преди това, нали? Често казвам, забравих. Да, наистина често казвам, забравих. Държа. По 10 минути са на клиповете, защото мога да се позволя с бандикам повече, а пък докато се намеря, докато науча как да работя с други програмки, защото не време. Към тази студио пък не мога да говоря, така се нарича. С OBS пак не се чува гласа ми и клипа, но не се чува. О, шит. О, не, как да бъда. Извинете, но не знам каква е тази инвазия. Но просто ме убива тази инвазия от зомбита. Така се нарича. Ще проиграм малко на такова, въпреки че аз съм с full armor. Тика, пине, пук! Да, ще направя един епизод само за смъртволики. Така, но сега няма да бъде той. Добре, сега правя така. Ми да, често казвам така. Аре, бързо. Чекам. Зле съм, ако ще да умирам. Сега толкова. Да, ще се направя малко честове.
Да. 9-6 ми стига. За сега да има, после ще се направя цял 6 рум. Има големи планове. Обаче и вие казвайте, значи първите 5-6 епизода ще направя така в дни. По-нататък ще ви чакам за идеи и когато стана малко по-известен и когато започнете да ми дадете идеи, всеки ден ще го казвам, всеки епизод ще го казвам тази идеите. Наистина дайте ми идеи какво да правя, какво да направя. Че освен вие, който може да ви каже какво да правим. Моят приятел наистина и той има друг, това се нарече, нали, такъв. YouTube, обаче го изостави и о, шит. Що бе? Остана? О, не, аз съм зомби. О, no. Да. 533. И по-голям 533. Ето защо шапката не се пробила. И сега ще дойде, нали искам да видя нещо пак. Видях обаче, завърших къщата. Добре ми. И мисля да ви кажа... Чао! Това е от 4-ти епизод и айде!